Здравейте, град Шипка бе домакин на петия препоследен кръг от планинския скоростен шампионат на нашата страна. Старта на състезанието бе на изхода на града по сока Габрово с дължина 8200 метра с разлика в височините 400 метра и наклон от 5% и половина. Принципно тук се събират почти всички пилоти, спорещи за титлите в това първенство. Не направи изключение и този път. 42 автомобила минаха техническия преглед. Времето в събота бе топло и слънчево. По правилник бяха пробягани 3 тренировъчни манши, от които един е задължителен. В неделя 2 състезателни по класиране от тренировките. Цялото трасе бе опасено от публика, за реда се движеха полицаи от околните градове, тъй като знаете, всеки иска да види нещо повече и в този си стремеж се излага на необоснована опасност. Не искам да си спомням какво се случи миналата година, сега нещата минаха без инциденти. В неделя времето се развали, но силният вятър прогони облаците и дъжд не заваля до финала. Големият въпрос бе, ще успее ли Илия Царски с Ford VRC да победи Тихомир Златков с Ford Cosworth, тъй като на Шипка Тихомир е много бърз. През последните години имаше напрежение и в останалите класове и групи. В следващите минути ще научите подробностите. Това са последни приготовления. По време на тренировките Илия Царски в първия манш постигна 4.54, във втория 4.37. И по този начин, той вече е на вашите екрани, по този начин изпревари с 919 хилядни Тихомир Златков, което най-добро време беше 4 минути 38 секунди. Като че ли това поуспокои малко Царски, защото нещата се промениха по време на самото състезание, където Тихомир Златков успя да постигне в първия манш 4.35, а във втория 4.31. Царски обаче в първия бе много по-бавен, 4.37, във втория постигна рекордните 4 минути 3 секунди 420 хиляди, но общо взето тези времена не му стигнаха да победи Златков на вашите екрани, който спечели първото място с 540 хиляди. В времевото класиране преди последния кръг Илия Царски има 75 точки. Докато Тихомир Златков има 55, което означава, че в Пещера в неделя Царски трябва на всяка цена да завърши да спечели точки, защото в противен случай, ако отпадне, а победи Тихомир Златков, то тогава шампион ще стане Златков, защото ще съберат, двамата ще съберат еднакъв брой точки, но в последния двобой, т.е. в Пещера, Златков ще е с по-добро класиране. На екраните виждате вече Юлиан Серафимов, който на тренировките бе най-бърз в своята група N. 4.48, 4.46, това му беха двата манша. Той изпревари с около 3 секунди Николай Паунов по време на тренировките, но тук допусна една грешка в първия манш. Спука задна дясна гума следствие естествено на някакъв удар, колата се завъртя и виждате как стигна до мантинелата, като практически Юлиан Серафимов не успя да стартира във втория манш, то нямаше и никакъв смисъл. Сега при това положение двамата с Мартин Стойчев имат по 60 точки и ще се решава спора в следващата неделя в Пещера, като Паунов успя да победи в тази група и стана трети в генералното класиране, но той стартира за първи път от началото на шампионата тук, край Шипка. Разбира се, проблемите отново бяха парични. Така че един от фаворитите в група М, Юлиан Серафимов, не успя да види, ето виждате къде е дупката по протектора, не успя да види финалния кариран флаг и започна трескаво да мисли дали ще успее да подготви колата за неделя. Това вече е Николай Паунов, който общо взето познаваме като рали пилот. Той, разбрахте, не участва от началото на сезона в планинския шампионат, сега обаче е намерил някакви средства и за да влезе в форма, пристигна тук. А доколкото имам информация, ще стартира и в неделя в Пещера и в останалите
ралита от първенството на нашата страна, пълно също с Форд от група N. Той е от Пловдив. Няма начин да се намеси в крайното класиране на първенството, но в крайна сметка тук успя да финишира първия в група N и трети в генералното класиране след Тихомир Златков и Илия Царски. По трасето вече е Мартин Стойчев, също с автомобил Форд от група M. Мартин Стойчев продължава да набира скорост с всяко изминалото състезание. Трудно му бе да се мери с Паунов. Той изостана някъде с 13 секунди от него от двата манша, но и възможностите на този Форд са доста по-скромни от тези на Паунов и на Юлиан Серафимов. Така че Мартин Стойчев успя да финишира четвърти в генералното класиране. Това е Тодор Тотев, който се бори за първо място в групата, наречена Хоби Кар. Автомобил е BMW M3, специално подготвено за писта, с, така, мога да кажа, малко по-дълга скоростна кутия, но крайна сметка струва много пари една нова кутия, която да бъде по-добра за един такъв шампионат. Тодор Тотев нямаше никакви проблеми в битката към първото място в групата Хоби Кар. В временното класиране, там нещата следат много интересно, в временното класиране Тодор Тотев има 52 точки срещу 65 на неговия основен съперник Иван Иванов, също с BMW, но Тодор Тотев, ето го Иван Иванов, но Тодор Тотев не стартира в два от предишните кръгове в Шумен и Кюстендил. Причината е много смешна. След прегледа в Шумен, неговата кола се отправя към трасето върху специална количка. В един момент обаче не е била вързана сериозно. Пада от количката и се удря в едно дърво. Така че Тотев трябваше да има време да възстанови и сега ще му бъде много трудно, просто невъзможно. Значи той може би ще победи в Пещера, но Иван Иванов с едно второ място става шампион, което ще бъде много интересно, тъй като Иванов дебютира с това BMW от началото на сезона. Видяхте как влезе малко на магия в този завой, но в крайна сметка успя да излезе тук. След този завой също имаше някакви проблеми, но Иванов, автомобила BMW 328, успя да финишира след Тотев. Това вече е Георги Цветков, автомобил е Ланча Делта, също от група N. Георги Цветков успя да намери място между първите пет в генералното класиране и той пропусна няколко старта. Вероятно се досещате какви са причините, но крайна сметка Георги Цветков този път успя да се пребори, да влезе в между първите пет в генералното класиране. Това бяха и автомобилите, така наречените расови автомобили. Останалото бе борбата в клас до 1600 кубика, а именно автомобилите Лада. Ето го и шампиона Димитър Георгиев, който по време на тренировките постигна 5.09, 5.07, 5.06. Той пробяга и трите манша. В първия състезателен обаче, не мога да ви кажа защо, даде сравнително слабо време, 5.10. И на практика бе на трето място след Йордан Тодоров и Веселин Лазаров. Направи всичко възможно във втория манш, постигна 5.06. като време, обаче това не му бе достатъчно и той бе изпреварен от Веселин Лазаров с 2 секунди и 7 десети. Преди началото втория марш ми каза, че ти изключва 6-та скорост, но това не ти попречи да си първи тук на шипка. Наистина, имах проблем с 6-та скорост, само я прескачах. Така че мисля, че се справих добре. Може ли да се каже, че това трасе просто ти пасва? Не, че ми пасва. Трасе като трасе. Те всички, всички трасета ми пасват. Нещо си спомням, че един път с група N, валеше дъжд, разбира се, успя да поди всички коли от група A. Това трасе наистина е малко по-специфично. Много е бързо и много опасно.
Аз обичам да карам бързи трасета, така че може би на това се дължи успеха. Сега в неделя е последния кръг в Пещера. Там някаква прогноза да направиш? О, прогнози предварително аз не обичам да правя, защото работата ни е свързана с техника, така че не мога да направя прогноза. Ще дам всичко от себе си. Мерси. Чухте победителят Тихомир Златков. Ето ги първите три на отделеното класиране. В ляво Илия Царски, в дясно Николай Пълнов, победителя в група N. Както винаги, Царски си тръгва веднага с шампанското. Веско, да победиш Димитър Георгиев, мисля, че е хищна лесна работа. Че не, не. Плюс това всички знаем, че това има в спорта, предизвиква и притеснения, и радости в публиката. Много сериозно има. Още от първи момент, който карам, въпреки че знаех колко съм зле, това е била идеята за победа на такъв човек. Това е смисъл на спорта. Добре, с какво го победи? Първия манш имахме известна доза късмет. По някаква причина той влуши времето, което постигна вчера. Но аз пък имах доста нещастие през годината. Не мога точно да кажа, още повече не бях добре тренирал, не познавах много добре трасето. Може би малка доза късмет, но пък второто качване показва, че времето ми е реално от първия. На места, на които така имаше рискове, прецених, че е излишно да се рискува и влуших малко, но пък то беше достатъчно, тъй като имах сериозен аванс, така че явно нещата не са пък и само на късмет. Сега в Търговище, в Пещера? Ох, трудна работа. Въпрос е да успеем да отидем по-рано да тренираме, а не както цяла година, все петък, събота, което като на всеки млад пилот му трябва повече време. Аз по-трудно влизам в час, повече време ми трябва с колата да се сработя. Въпреки че си я познавам, но явно нищо не е на предела, може още. Не съм много доволен от карането си. Първи и втори манш можеш още, но това са вече неща, които идват с много километри, с много опит, които той ги има, аз ги нямам. А освен всичко, той знае перфектно Пещера. Не само Пещера, той дори трасета ги познава. Там се слави, че кара просто невероятно и времената му говорят, но има надежда. Човек, докато се надява и е готов да направи всичко, може би ще има такива радости още. Надявам се горещо и затова работиме. Успех! Мерси. Ето ги първите клас до 1600 кубика. Веско Лазаров, средата в ляво Димитър Георгиев, в дясно Йордан Тодоров. В хобикар Тодор Тотев, имахте някакъв спорт с Димитър Георгиев? В крайна сметка ти успя да го победиш? Тук ставаше въпрос за името Георги Петров. Не, с Димитър Георгиев не сме приятели, така че в сферата на закачките, той, който си чули, може да го приемете като шеги. Имаше ли някакви проблеми с колата? Не, железен автомобил, просто не ми се дава някакви проблеми. Да. Доволен съм. Не, с изключението на отрицателните качества, които има, то по-точно не може да се каже, че са отрицателни качества ми. Просто моделът е много стар, с заден двигателен мост. Това му са проблемите, иначе железен, никакви проблеми. И първите трима в хобикар. Първи старт в планинския шампионат и победа група N за Николай Пълнов. Защо не те видяхме в предишните сезони? Просто сега намерих пари. Сега намерих спонсори, затова смятам до края на сезона да ги изкарам всички сезони. Участвах ми на Хеврос, ама там се чупих и първи ден само участвах. И това са ми за тази година. А ако не се беше ударил Серафимов, как виждаше финала? Той ще е първи, аз щях да съм втори. Той просто има всички сезони до тук. Ама пак не се знае, това се зависи от много работи. Значи сега в неделя те виждаме в Пещера. При всички случаи. Успей. Мерси. Николай Пълнов, Мартин Стойчев и Георги Цветков. Николай Мончев е човек, без който това състезание нямаше да изглежда така добре. Вече доста години. Благодарение на теб има кръг тук на Шипка, дори преди време кандидатства и за кръг от Европейския шампионат.
Личи благодаря ти. Не е благодарение на мен, това е на целия екип от хора, които са край мене. За 11-ти пореден път, вярно, аз съм директор на това състезание. Това е 22-ро, което се провежда без прекъсване до момента. Пети кръг от републиканския шампионат. Всички се справиха абсолютно много добре, но трудно се прави състезание вече по това време, след като нямаме законово утвърдена форма да имаме спонсори, на които аз много благодаря, за да проведем този кръг. Имам намерение да ми бъде последното състезание като директор, като, разбира се, моя екип, и ще помагам винаги с каквото мога за провеждане на 23-то състезание на Шипка. Мене не ми се вярва, защото крайна сметка ти сега си дори с патерица и пак си тук на трасето. Еми, по-голямо е от мен желанието и, как да ти кажа, правим го благодарение на това, че автомобилизма, аз от 75-та година съм в този спорт и винаги искам да живея с него, защото той е по-силно от нас. Въпреки безпаричието, все пак се оправяме. Значи и до година сме тук. Да, но този път заедно с тебе по завоите. Това беше всичко най-интересно от планинско Шипка. Очаквайте следващия четвъртък репортаж от последния кръг Край Пещера.